Господин Харлова, мога да ви уверя, че всички тези мерки са обсъждани и по така, последна информация, планираме към момента около 7 командировани служители да има в Кърджали. Пак мога да ви уверя, че следиме този процес и всички възможни мерки в рамките на така, ресурса, с който разполагаме, ще бъдат взети. Благодаря, госпожо Бъчварова. Преминаваме към въпрос от народния представител Петър Владиславов Славов относно данни за водачи с повече от 5 невлезли в сила наказателни постановления за нарушения по закона за